Здравейте, приятели! Добре дошли! Радвам се, че имаме възможност да сме заедно, по който и да е възможен начин. Това, което идва от мен, е просто споделяне на това, което е. И ще се радвам и вярвам, че идва с тази цел. Да ви помогне, може би, на нещо по вашия път, на част от вашето осъзнаване и най-вече на установяване на усещането за себе си. Сега ви каня да отпуснете тялото си и като заеме позицията, която е най-удобна за него в момента. Позволете му да се отпусне по начина, по който има нужда сега. Усетете дали дава някакъв сигнал, нещо да бъде наместено, раздвижено допълнително. А също е много хубав начин да свикнете да се доверявате на тялото, а не винаги да го контролирате с ума. Отпуснете го с спокойно дишане. Проверете каква е точно позицията, която тялото ви иска да заеме сега. Питайте се да изолирате съветите, които идват от ума, знанието, което вече е съхранено там за това какво е добро за тялото и какво не е. Си позволете да чуете сега какво самото то иска да ви каже. И бъдете сигурни, че ако му позволите, то ще се погрижи по най-добрия възможен начин за себе си. Живота, който го задвижва, ще се погрижи. Отпуснете вниманието си в дишането. Вижте как то се случва спонтанно, естествено, леко. Забележете също, че не е нужно да правите нищо, за да се случва дишането. Наблюдавате го и виждате как живота влиза и излиза. По-скоро го води вдишване и издишване. И вие сте само в ролята на съвсем безучастен наблюдател. Нямате претенция дишането да се случва по определен начин. Позволете си да останете в това наблюдение, леки, безусилни. И вижте как то наистина не ви изисква никакво усилие. Може би единственото усилие, което сега може да усетите,
ако идва някаква съпротива от ума, който иска да участва, кажете си, че сега това не е важно. Всичко, което идва от ума, той го прави по навик. Това е природата на ума да се движи. Мислите се появяват. Правете същото и с тях. Просто останете в същото безучастно наблюдение. Каквато и мисъл да дойде, какъвто и образ да се появи, кажете си, че сега не са важни. Не им придавайте никакво значение. И се връщайте с вниманието си към тишината, към пространството, в което се появяват мислите. Това пространство, от което вие всъщност наблюдавате всичко, което се появява и което изчезва по същата природа на това случване. Не докосвайте никаква идея за себе си, за света. Дори и най-висшите идеали за просветление, за пробуждане. Оставете всичко сега. Не докосвайте никаква идея, никаква мисъл. Бъдете сигурни, че можете да направите това, тъй като го правите с хиляди други мисли и идеи през деня. Обърнете се към това пространство, в което, без да знаете как, възниква всичко, което може да видите. На фона на осъзнаването си. Всяка мисъл, всеки звук, всеки образ, всяка идея, тялото ви, всичко може да бъде наблюдавано на фона на вашата осъзнатост. Миг след миг се обръщайте към тази осъзнатост, знаейки, че нищо друго, което се появява, няма истинско значение сега. Виждате как няма никакво усилие да пребивавате тук и като тази осъзнатост. Защото тя самата е вашата истинска природа. И всъщност усилие и енергия изискват поддържането на всяка друга идея, в която решите да вярвате. Поддържането на личността, поддържането на дори най-висшите идеали. Те изискват енергия и някакъв вид усилие. Сега оставате всичко това и просто се отпускате тук, без да се захващате за нищо. Оставате празни. Просто празни.
И всеки момент, в който се уловите, че вниманието е захванато за мислите или за някакъв образ, просто нежно се отпуснете от това. Нищо повече. Не се борете с мислите, не създавайте съпротивление от това, че те се появяват. Нека се появяват. Не оставайте това да ви пречи да се отпускате в тишината си. Не създавайте условия за това да оставате тихи. И отново проверете къде е вниманието. Леко се отпуснете, ако сте се захванали някъде. Пребивавайте в тишината си. И отново връщайте се към тишината си. Отпускайте вниманието от мислите. Отпускайте вниманието от формите, от значението на формите, на които сме свикнали да придаваме смисъл, да ги търсим, от които сме свикнали да очакваме нещо. Знаете, че светлината на живота, чистото осъзнаване, изпълва всяка форма и всъщност я прави да изглежда жива пред вас, на фона на осъзнаването. Това, което живее в нас като нас, тази чиста осъзнатост, тя задвижва всяка форма, която се появява на фона на тази осъзнатост. И всеки, който виждате, който ума би нарекал приятел или враг, или любим, или нелюбим, всички те са задвижени от една и съща енергия, от една и съща светлина, от едно и също себе. И независимо как ще го наречете в
различните вярвания, философии, религии, то носи различно именно. В крайна сметка това е вашето истинско себе, природата ви, живота, за който момента имате директно изживяване. И без тази чиста осъзнатост във вас, вие не можете да свидетелствате за нищо друго. Нищо друго не може да се появи пред вас без тази чиста форма на осъзнатост. И това, което по погрешно и по силата на забравата правим, е да виждаме себе си също като форма, като тяло, като личност. Сега имате това директно изживяване за това, което всъщност изпълва формата. Живота. Това, за което всъщност е трудно да се намери дума. В Библията и не само казват, че другото име на Бог е Аз съм. Аз съществувам. Но не аз съм като тяло, като мисъл, като личност. Аз съм е точно това чисто съществуване, чиста осъзнатост, без която нищо друго не е възможно. Ако тя бъде отнета, макар че това не е възможно, тъй като това е чистата природа, която винаги съществува, но за да може да го разберем, ако нея няма нищо друго, не би могло да бъде възприето. На фона на тази чиста осъзнатост се създава и илюзията за целия този свят, за всички форми, за цялото това разнообразие. И всичкото то е всъщност един, проявяващ се като много. И идеята за разделение, виждайки отделните форми, живее само в ума. Това е само идея. Може да пробвате, каня ви да пробвате, просто да спрете да вярвате в тази идея за разделение. Аз и другите. Аз съм отделен. Не се борете с нея, просто спрете да вкарвате повече енергия в нея. И започнете да виждате другото, започнете да преживявате това, което преживявате сега. Това е единение. Връщането към този източник, който се проявява като много. Защото в основата на цялото ни страдание стои точно тази идея за отделеност от източника ни, от живота, без да осъзнаваме, че това всъщност е абсолютно невъзможно. Защото ако ние сме отделни от живота, нямаше да съществуваме. Живота ни подкрепя безусловно, независимо в какво вярва умът ни. И когато сте дълбоко свързани, дълбоко установени в
това знание за истинската ви природа, много лесно всички вярвания, които не ви служат, не служат на живота в истинското му проявление, започват постепенно да отпадат. Всички егоистични убеждения за разделеност, всичко, което ви кара да страдате на едно или друго ниво, започват постепенно да отпадат сами, да се разтварят. С това няма нужда да водите войни с тях. Просто се обърнете към светлината си и оставете тя да освети всички сенки. И просто останете в това доверие. Сега отново много бавно връщаме вниманието към дишането. Виждате всъщност в това състояние как вниманието, съзнатостта е мека и като мрежа всъщност обгръща всичко. Тялото, звуците, всичко се появява в нея. Меко се движи, появява се, изчезва. Без никакво съпротивление. Можете да направите няколко по-дълбоки вдишвания, по-дълбоки издишвания, по-дълги. И с всяко издишване да проверите тялото, дали има нужда от някакво донаместване, раздвижване. Може да насочите издишването към някоя част на тялото, която се чувства по-различно. Направете няколко вдишвания и издишвания мисловно към тази част. Няколко вдишвания и издишвания с цялото тяло. Пускайте дъха по дължината на цялото тяло. Раздвижете тялото, ако има нужда. Съзнателно може да вдишате и издишате няколко пъти през сърдечната област. Усмихнете се на себе си, на живота. Благодарете си, благодарете на живота, на тази чиста осъзнатост, чрез която се случва цялото това проявление. И знайте, че във всеки момент, винаги всичко е наред и е добро. И аз благодаря. Обичам ви.